Искаме истината да излезе наяве, че по време на раждането той лекар е зашил два органа в едно. Събуждах се и плачех, не можех да се успокоя. Казвах, че нищо не е свършило, че ще бъда още по-зле, че едва ли не, нали, всичко ще свърши фатално. Родилка, мъки, семейство, дете, грешка, лекари, проверки, съд. Все ключови думи, които описват следващата история. В главните роли са родилката Моника Христова и нейното семейство. Историята е с задочното участие на акушер-гинеколог, представляван във видеото от директора на болницата, в която практикува. Сюжетът е тежък и много труден за обясняване, предвид терминологията и деликатната същност на проблема. Но все пак накратко. По време на раждането той лекар е зашил два органа в едно. И след което всичко това доведе до ректовагинална фистула, възпаление на полови органи, възпаление на пикочен михур, остър вагинит и херпесна инфекция. Моника Христова е на 19 от село Завой. Ражда здраво бебе София през април 2025 година. Но с даването на нов живот и надежда започват семейните и личните й страдания. Причината за тях вероятно ще стане ясна по-късно. Действието се развива в многопрофилна болница за активно лечение Свети Йоан Рилски в Ямбол. Нормално проследена бременност без усложнения. Но някъде при раждането нещо се обърква. Избрахме тази болница и почнахме всеки месец, нали, там на консултации. Отидехме да роди, всичко беше нормално, но по време на раждане не знам какво стана. Прибираме се вкъщи, дъщеря ми 2 седмици подред не може да отива по голяма нужда. Затова решихме да отиваме, нали, болницата за прегледи. През 2-3 дена постоянно отивахме там. Преглеждаха, казаха, няма нищо. Тя беше толкова зле, че долната й челюст, венците бяха покрили всичките й зъби. Тя буквално не можеше дори от сламка да пие вода. Сънувах кошмари, не можех да се доверя на никой лекар. Мислех си, нали, че нищо не е свършило. Операциите бяха минали, чувствах се добре, но все още мислех, че има нещо се случва с тялото ми, не бях сигурна. Трябваше да ми каже по-рано, защото не трябваше да се стига до тук, разбирате ли? Ако беше ми казал, нали, Едис, какво се е случило с теб и аз нямам сили да се погрижа за това, да оправя това, аз щях да се взема мерки, да отида по-рано и нямаше да свърши по този начин. Управителят на болницата Свети Йоан Рилски в Ямбол, доктор Антоанета Антонова, отказа среща пред камера. В телефонен разговор потвърди, че Моника е раждала при тях, че лекарят водил раждането е именно доктор Назъм Иса, но не приема твърденията за допусната грешка. Това ми е коментара, че е дошла, родила е нормално. След 3 месеца вече тя тръгва. Защо тръгва, не мога да кажа. Просто не мога да кажа. И въртележката се завърта. От град в град, от болница в болница, от лекар на лекар. И така месеци наред с много анамнези, епикризи и заключения, които са с сходни показания и все тясно свързани с сочените от роднините увреждания в процеса на раждане. Отиваме в София. Там наприемат в болница Пирогов. Установяват на прегледа, че тя има фистула между влагалището и ануса. И установиха, че трябва да се направи операция, за да й сложат стома. Там напое доктор Минчев, за който сме му благодарни. Мина се 1 месец, направиха и втората операция. След като връщат стомата, нали, червото на място. Всичко си беше добре. Прибрахме се вкъщи и след 1 месец я извикаха пак на преглед. Отидохме и насочиха да отиваме в Турция. След жалба от родилката и нейното семейство, от Изпълнителна агенция Медицински надзор се извършва проверка по случая. Взети са всички документи. И от двете страни се очаква заключението. Предстои семейството, чрез адвокат, да заведат съдебно дело за доказване или отхвърляне на допусната грешка от медицинското заведение. И ако се питате как завършва тъжната част от историята на Моника. Пристигаме в Турция, посреща на професор Алпер Каралюк, за който са ми много благодарни, защото в Турция много добре напосрещнаха. Ние го попитахме какво е това нещо, да ни обясни, защото ние нямаме сина. И той каза така: по време на раждане и се пука гъзното черво. Но трябваше веднага да извикат хирурзи, за да й зашият гъзното черво и да се свършат работата. Но те не са го направили, просто гинеколога, който е изродил,
той я заши сам. И сега, близо година по-късно, бебе София радва своите родители и расте заедно с тях. Искаме да се случи на нашото бебенци най-доброто. И когато порасне да разкаже този случай, тя да се горди със своята майка, защото е преминала наистина през много проблеми и достигнахме в момента тук и отново сме заедно. И не, в тази история ние не раздаваме присъди. Това е работа на специализираните органи и всички очакваме да изпълнят задълженията си. Финалът на това видео ще постави бащата. Това, което се случи с моята съпруга, това не е частен проблем. Това е обществен проблем и за всички ни. Днес се случи на нея, утре може да се случи на някой друг. И ако отново в този случай се потули и ние замълчим, утре жертвата ще бъде някоя друга майка. И след раждането ще се случат още по-лоши неща. Затова ние не искаме да бъдем част от мълчанието, искам да бъдем част от истината. Искам да има справедливост.